cover her ears and get ready to go. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bravo! Go Emily, go Artemis! Ето ги първите деца. Да ги аплодираме доста. Давай! Браво! Ето и първото момиче. Страхотно време. 4 минути и 20 секунди на километър. Браво! Още една малка участничка. Браво! Това е второто място през жените. Браво! Давай, Вероника! Второ и трето място. Страхотни сте. Браво! Хайде бе, мамо! Много добри времена. Под 5 минути на километър. Страхотни.